хора, аз съм Виктор и сега снимаме втория епизод от Двойно заране. И сега не съм с Митко, както казах в първия епизод, ще имам клипове с братовчетка ми. Ето ви клипове с братовчетка ми. Кажи нещо. Кажи нещо. И хора, ако се чудите защо ще ми ще задават тъпи въпроси, просто играя за втори път Майнкрафт или не знам, обаче е много малко работа, че трябва само да гледам. Чакай да дам бракнив често. Съм просто вземи етия розовите. Чули? Етия. Виж честа, който е отворен. Къде? Влезни. Ето. Ето, виж. Да, път си го отворил. Вземи. И после излезни от хекса. Това в инвентар тук. Виж, ето в инвентар. Идваш тук на този chest plate. И натискай броните. Да, е така. Опа. Хората. Да, готова съм. Добре, и обещавам пак, че ще има влог на морето. Сега? След 3 дена. Чакай. Сега? Готова съм. Ето да сечеш дърва, сега ще направя айрон на братва. Да, излезай. Чакай там айрон. Хора, чакайте. Да, излезна, защото На мен не такова интернета. Просто сме много далеч от ротара. Ето, влезни. Чакай малко. Имаш ли интернет? Да. Чакай. Добре, да купя басейн вчера да е Щяхме да се къпим като луди. Даже Нямаш ли? Имам, но е малък и е на тавана. Имам обаче е малък и мама... Добре, сега ще направя айрон, братва. Чакай да взема. Чакай, къде беше айрон? Чакай, сега ще фърля айрон. Ето моята. Чакай ти, що? Нали? А може ли да тъпнем едно нещо? Защо се фърли оттам? Ела тук си ми... Добре, сечи оттам. Там хем не трябва бяло дърво. Чакай. Там виждаш ли не е дървето? Да. Ще ти дам айрон, братва, чакай. Няма да я говоря на английски, защото тя не знае много английски. Аз не мога да пиша на английски, тя може. Обаче тя не знае много английски. Пък аз знам английски, не целя. Обаче нали по-трудно пиша. Хай говори. Говори? Да. Цигански искаш? Хайде. Чакай. Скиртам бе! Чакай, хората не разберат. Hello. Hello, ladies. Fuck my life.
Аз ще вземам дърветата. Да съм... Дай ми бързо от репета. Дай ми да... Ти го трепа. Бра, ще има смешни клипове с... Влога на морето ще е. Слухате на морето. Между другото, ако се чудите защо прави тук бавна, нали, както казах, тя не е играла много Майнкрафт. Нали. Ами ти... Да, това е братва, може да го. Аз правя надолу кръв тебе потупа. Ние имаме къща, обаче нали, ние няма да имаме само една. Да. Защо да направим къща с врата, прозорци, печка, свещи Нали, хора, сам да, нали, тръгвам. Отива някъде, защото я видят. Нали, така, нали, тя е интересна. Между другото, майка ми трябва да аз не съм много известна нещо, което съм направил вчера или помня на летен YouTube канала и ще правя малки клипчета, защото не мога да големи. Мога големи, но просто нали не мога да ги качвам. Сандо, за кота е като? Да се рестартира. Рестартира ли? ще направиш ли това, да ти казах? Нали, това ще направя. Аз сега да го направих малко и ще спрем клипа. Ще има още един четка ми, а пък са после ще има с братовчетни. Да, просто, както знаете, не мога да му казвам хубаво името, тъй че не искам да се опитвам. Не искам да се опитвам. Просто. Ето. Ще много бързо дойде. Аз имам толкова бързо. Ще го направиш? Да. Моята къща. Да, това ще е къща. Не, ще живеем заедно. Той няма само това, той ще е на всички. Вижте овце, видиш? Виж от таблета ми. Виж. Хареса ми. Виж другата овце. Виж колко хареса. Там хареса ми. Тук ли? Ми кажа да правиш къща. Аз ще я подобря. Аз ще направя после. Отгоре. Ами... Друго, дай ми нещо друго, че това много бавно е такова. Ти какво чупиш ли? С брадвата ли чупиш? Да. Скрипта се чупи. Това са. Не поправи си. Ще ме убиеш, после ще...
Сега след малко ще спрям. Само да посечем дървачко. Само ако не ела да легнем. Ела да ходим докато ще лагаме. Аз нали правя? Аз за така ще направя похва. Това беше защо. Ама не го закрие така е. Той ще има врата. Ама вече стана тъмно. Че аз съм почти готов. Сега сложих факли. Сложих една факла. Сега аз почти го направих. Сега остава една врата. Служа? Вика, Боже, да ми помогнеш. Чакай. Ама не тупи с брадвата. Брадвата е за дърва, за дървени неща. Не. Какво да чупя? Ох, умирам от глад. Умирам от глад. Аз не мога да дам някаква. Чакай. Снимаш ли клипа? Да, в момента снимам клип. Ама ти запуши. Вече не можеш да влезем. Нищо. Сега слагам и вратата. Идвам да ти сложа. Хора. Аз ще ида на терасата. Просто, нали, влезе. Не се гребе. Аз седнах. Не се гребе. Хора, аз спирам клип. Почти клип. Ще направя нали снимка, защото и чакай хора. Като да приемем на другия клип, на третия клип ще в описанието ще му дам YouTube канала да го посетите и чакайте хора.